Поздравът Мерджан за баба и Кимет, и дядо и Амет. Ти се грижи за мен до тази възраст. Аз пораснах много, ти благодаря. Много те обичам, нека Бог никога не те изоставя. Ти си моето всичко, поздрава е за нейните скъпоценни баба и дядо, като казва, че много ги обича и ще ги гледа докато е жива, като им пожелава да са живи и здрави много още дълги години, деца до нея. Поздрав за баба Кимет и дядо Амет, като казва Мерджан, че се грижиха много за нея до тази възраст. Тя порасна много и им благодари, че винаги бяха до нея, много ги обича и казва Бог никога да не ги изоставя. Поздрав за баба Кимет и дядо Амет, като казва Мерджан, че се грижиха много за нея до тази възраст. Тя порасна. До нея много ги обича и казва Бог никога да не ги изоставя. Поздрав за баба Кимет и дядо Амет, като казва Мерджан, че се грижиха много за нея до тази възраст. Тя порасна, че винаги бяха до нея, много ги обича и казва Бог никога да не ги изоставя. Поздрав за баба Кимет и дядо Амет, като казва Мерджан, че се грижиха много за нея до тази възраст. Тя порасна, много им благодари, че винаги бяха до нея, много ги обича и казва Бог никога да не ги изоставя.